Айде, идва нашата абитуриентка! Идва бе! Ай, варя, страшни ма. Айде ма. Няма. Айде ма! О, каква е грозна! Не така, от другата страна ти казах да не. Ма не бе, ела. Добре дошла! Добре, заваряме. Мале, Алина, така ли трябва да е? Няма бе. Сега трябва да се оправи. Как какво да се оправи? Ето и трябва да направим някакъв сироп, да не цапа детето. Добре. Честито, маингичке! Да си ми жива и здрава, че имаш такава убава дъщеря! Нещо ще кажеш? Какво да ти кажа? Много си хубава. Мерси. Не е много! Много хубава! Виж, че си ми обома.